законопроект за резолюция на Европейския парламент относно частните дружества в областта на сигурността предизвика скандал в частния сектор сигурност у нас. С приемането на въпросната резолюция в сектора на частните услуги за сигурност ще възникнат множество проблеми, както нормативни, така и от икономическа гледна точка, сигнализираха от индустриален клъстър сигурност, член на Българска стопанска камера, като счита за неприемливо смесването на нормативната база относно частните охранителни дружества, защото нямат нищо общо като дейност с частните военно-охранителни компании поради различния характер на дейностите. Индустриален клъстър сигурност е иновативно обединение на компании от сферата на частните услуги за сигурност и учебни заведения, създадено в контекста на стратегията на Европейския съюз за клъстеризацията, в частност на стратегията за развитие на частната индустрия за сигурност, на която е базирана и част от програмата Европа 2020. Като такъв, в своята област индустриален клъстър сигурност се явява и първият на европейско ниво. Член на Българска стопанска камера, съюз на българския бизнес, а изпълнителният директор на индустриален клъстър сигурност е секретар на комитет съдебна практика, сигурност и ефективност при Националния съвет на председателите при Българска стопанска камера. Започваме и сега разговора, защо български охранителен бизнес е разтревожен от обща европейска регулация за войните с гост в студиото Татяна Иванова от комитет сигурност при Българска стопанска камера. Добър вечер. Добър вечер и изпълнителен директор на индустриален клъстър сигурност. Изпълнителен директор. Да започнем от там. Аз част от вашето възмущение в няколко точки така прочетах едното. Според вас настоящия проект на резолюция, това е следващата точка, смесва различни по своята същност стандарти, изисквания, дефиниции, като по този начин се слага знак за равенство между частните охранителни дружества и частните военно-охранителни дружества. Малко да разясните малко предистория. Защо ви притеснява това? Значи, първо не е възмущение, това е позицията на индустриален клъстър сигурност. Ами, реакцията ни се породи първо от самото заглавие на резолюцията. Резолюция относно частните охранителни дружества, която е по собствена инициатива на Комисията по външни работи на Европейския парламент. Оттам се породи интереса към темата. Следващия момент, когато започнаха обсъжданията и когато вече се прие проекта на резолюция, с огромно учудване констатирахме, че вътре в самата резолюция са заложени както изисквания и стандарти, които са характерни за частните услуги за сигурност, като такива работещи на територията на Европейския съюз, и документи, изисквания, стандарти, коментари относно частните военно-охранителни компании, които са компании, които охраняват делегациите на Европейския съюз извън Европа и работещи в зона с въоръжен конфликт. Оттам се породи и реакцията на клъстера, тъй като цялото това смесване на законодателството, което ще се получи, това е резолюция, която възлага на Европейската комисия да разработи директива по отношение на тези дружества, обхват на резолюцията. И вътре в самата резолюция, в точка D и E, се казва: за нуждите на настоящата резолюция обхвата е частните охранителни, частните военно-охранителни компании. По-нататък в самата резолюция на много от местата се коментира: частните охранителни дружества, които доставят частни услуги за сигурност на територията на Европа, и частните военно-охранителни компании искат да възложат на Европейската комисия да се разработи директива, която да синхронизира, така да се каже, да направи законодателство, което да регламентира дейностите. Това са две несъвместими по своята същност дейност. В какъв аспект? Частните охранителни компании и частните услуги за сигурност работят на територията на Европейския съюз. Съгласно директивата за услугите, ние сме бизнес услуги, които даже сме изключени от директивата за услугите. Сиреч, компания в България не може да доставя
услуги, частни услуги за сигурност, например в Англия, в Чехия, защото това е специфична дейност. Да, вие оперирате на територията на страната. Само на територията на отделната държава. Докато частните охранителни, военни охранителни компании, те работят извън Европейския съюз и както се посочва в изказването и на госпожа Могерини, която присъстваше на нощното заседание в Европейския парламент, когато се прие тази резолюция, и на голяма част от евродепутатите, това е от особено значение по отношение регулирането на човешките права, изпазването на законодателството по отношение на частните военно-охранителни компании. В тази връзка това предизвика нашата реакция, за да поискаме да сезираме българските евродепутати, да поискат изваждането на сектора на частните услуги за сигурност от проекта на резолюция, от самата резолюция въобще. Едното е бизнес, другото са паравоенни структури. Има ли възможност да се случи това? Или е вече паракселанс? Не, има възможност. В интерес на истината това ще може би и като новина, тъй като в една друга телевизия преди това ме потърси за интервю, бях изразила своите опасения. Господин Андрей Ковачев, български евродепутат, член на Комисията по външни работи, изрази така позиция, че има неразбиране на терминологията. Когато аз реагирах, той се свърза с мен, мисълта, че аз се опитвам да всея паниката, тъй като никой от другите държави членки не е реагирал, нали, по повод проекто резолюцията. След разговор с мен, всъщност, стигнахме до едно и също нещо. Просто терминологията наистина е объркана. Оказва се, кой носи вина за това? Оказва се, че различните депутати от Европарламента под различна форма разбират терминологията. Сектора наистина частни услуги за сигурност има така доста неща за изчистване. Той е непозната дейност. Както за България, така и за Европейския съюз. Ма неразбирането не е оправдание обаче. Да. Тук има логика, защото той ми казва също, защо само от България реагирате, нали вие? Много прост е отговора. По принцип, колегите от другите асоциации, които са и европейските, ние си следим комисиите, които са по правосъдие, вътрешен ред и сигурност и конкуренция, тъй като това са ресорните комисии, които имат отношение към нашата дейност. Никой не тръгва да следи външна комисия, защото това е все едно да очакваме, че Министерството на външните работи ще разработи закон за частната охранителна дейност. Няма как да стане. В крайна сметка обаче закона за частната охранителна дейност, тя не трябва ли да бъде преразгледана и в Министерски съвет под една или друга форма? Говорите за днешната новина вече. Каква беше днешната новина? Днешната новина е, че да, за сектора са доста новините. Какво се случи съжаление, днес? Тя е по-скоро негативна е новината. Аз го приемам негативно и колегите от клъстъра и от екипа го приемаме негативно. Защо? Защото днес разбрахме с учудване, че на Министерски съвет последна точка е приет проект на закон за частната охранителна дейност. В контекста на какво? В смисъл, какви промени ще има там? Или е по-скоро да напаснат тази резолюция, която е... Не е в контекста. Резолюцията, убедена съм. Нещо трето. Просто нямаме идея, никой не е виждал този проект на закон, който прия днес на Министерски съвет. Сега излезе през съобщението... Трябва да бъде обсъждан преди това, да, така, не така? Не, след бранш. Това. Излезе съобщение на прес-службата на Министерски съвет. Да. В което през съобщение се казва, че единствено, че в закона е заложен принцип, който има за цел да създаде равнопоставеност на субектите, извършващи частна охранителна дейност в условията на пазарна икономика. И си задавам резонния въпрос, че до сега не сме... На конгрес един лозунг. До сега как сме работили? Сектора до сега как е работил? След като този сектор се контролира от МВР. Да ви подготвят за... Всъщност да сте конкурентно способни на европейския пазар, защото след като тук ще ви... Все още резолюцията е активна, нали така? Резолюцията предполагам, че ще претърпи.
е, но е активна и вие в общи линии сте в едно русло с частната военна охранителна. Тя няма задължителен акцент, резолюцията няма задължителен характер, но резолюцията, ако отиде в този вид при Еврокомисията, която ще трябва да изработи директивата, вече ще придобие задължителен характер. Тогава става задължителна и тогава Еврокомисията ще има голям проблем. Защото вътре, например, е заложен Международния асоциацията на Международния етичен кодекс по отношение на частните доставчици на услугите за сигурност. Тази асоциация е лице с нестопанска цел, регистрирано в Швейцария, което си е направило етичен кодекс и което казва, спазвате кодекса, ние ще ходим да ви аудитираме дали го спазвате кодекса и верификацията, сиреч, проверката на това дали спазвате кодекса, ще се заплаща. Извинявам се много, но тази асоциация в частна полза е за Швейцария, не е в България. Да, и тя по никакъв начин. От другата страна, документа от Монтрео, който е, как да кажа, наръчник за добрите практики в частните военно-охранителни компании, който в никакъв случай няма задължителен ангажиращ характер. Но въпреки всичко, България се е присъединила през 2012, ако не се лъжа. 2008. Аз извадих документа от Монтрео. Който по-скоро обаче посочва част за частните военни и охранителни компании. Точно така, България се е присъединила към този документ. Някъде, да. Но изрично българското правителство тогава е посочило. Ние се присъединяваме към въпросния документ от Монтрео в частта му, касаеща спазването на човешките права. В никакъв случай България няма и не оперират частни военно-охранителни компании. Ако все пак обаче тази резолюция остане, какво се случва с вас? Тази резолюция... Ще работите извън граница, в горещи зони? Не, в никакъв случай не става въпрос за това. Но ще имате тази възможност? Тази резолюция ще е основата за създаването на директива, ще има оценка на въздействието на тази резолюция и тогава вече аз ще сезирам и колегите от европейските асоциации, от другите асоциации, с които се познаваме, за да се предприемат мерки и действия за изваждане на сектора за частни услуги за сигурност. Има стратегия за развитие на частната индустрия за сигурност на Еврокомисията. Има екшен план за развитие на частните услуги за сигурност на Еврокомисията. Имате подготовка за нов закон. Ето днес. Този нов закон, той е явно по инициатива на ГЕРБ и на ВМРО, защото им беше в предизборните платформи, съдейки по изказването на господин Цветанов, който днес е казал, че с новия закон за частна охранителна дейност се цели да се мобилизира ресурса на частните охранителни фирми в борбата с битовата престъпност. Ето създават конкуренция на МВР, които искат по-високи заплати, искат си униформите. В никакъв случай не може дейност на МВР като отговорност да бъде изнесена извън МВР. Това ми звучи като аутсорсване на дейност. Ние нямаме тези компетенции. Така звучи обаче. Това е заложено със специален закон като дейност на МВР. Ние нямаме тези компетенции, нямаме тези правомощия. Господин Цветанов, ако смята за публично-частно партньорство, пак не може да се получи. Закона за публично-частното партньорство изрично посочва, че това не е дейност, която може да бъде превъзлагана или да се прави публично-частно партньорство. Ние можем да сме партньори на МВР и сме естествен партньор на МВР, но на територията на охраняемия обект МВР е органа, който отговаря за обществения ред и сигурност и няма как да се прехвърля тази отговорност навън на частните охранителни фирми. Най-малкото ще се случи така, че да има дублираща функция, което... Не, ние нямаме права, нямаме правомощия. Еми, може би целят с новия закон за частна охранителна дейност. Не, по някакъв може начин закона за МВР е специален закон. Специален, но знаете ли, вижте ли какви неща са ви подготвили, да сте конкурентоспособни. Другата изречена от господин Цветанов идея, която вероятно може да бъде заложена в закона, е използването на записи от охранителните камери на частни фирми за разследване на престъпления. Моето уважение, но това и в момента си е факт. Частните охранителни фирми при поискване от страна на полицаите при разследване на престъпления винаги са предоставяли
Е, да, да, ама дали се ползват вече като веществено доказателство? Може би това искат да го обречат законово. Значи използването на веществено доказателство изображение да се регламентира в друго законодателство, не е в закона за частна охранителна дейност. А дедете сега, вие сега ще го изкарате, че не разбира от материята. А, не, в никакъв случай. Аз просто искам да подпомогна комисията правилно да погледне на идеите по промените в закона за частна охранителна дейност. Защото сега, например, се казва, че иска да бъде създаден регистър видеонаблюдение, в който трябва да се съхраняват записите от камерите на частните охранителни дружества. Ами, няма как да си дам съгласието аз, като възложител на някои от частните охранителни фирми, съм дала достъп на компанията да ми наблюдава двора, къщата, имуществото. Да, част собствено се води. Да. И съм убедена, например, че частната охранителна компания съхранява записите и знам кой има достъп до тези записи. Но да се прави такъв регистър видеонаблюдение, това е цитат на промените в закона. Да се прави такъв регистър видеонаблюдение... Така. В смисъл, аз доколко си спомням, Цветан Цветанов, когато беше министър на вътрешните работи, именно се стигна до неговата оставка заради нерегламентирания използване на специални разузнавателни средства. Така. Ами, то това е същото. Отделно в предишния закон, който така продължават идеите, беше предвидено МВР да следи за техническото оборудване, автомобилите и персонала, който трябва да притежава професионалната квалификация. МВР, сиръч държавата, пряко ще се меси в търговската дейност. Това си е чиста проба търговска дейност, която се извършва под лицензионен режим. Да, но МВР да ми следи за техническо оборудване, автомобили и персонал, който назначавам и как ще си върша аз работата, извинявам се много. Пряка намеса на държавата стопанска дейност. Трябва да вземете някакво отношение. Да, ще точки, взема, стига да публикуват проекта на закон. Сега аз предполагам, защото, че... Според мен влизат в разрез с два закона поне. Поне с два. Аз предполагам, че въпросният законопроект е стария законопроект, който е прият, има един консултативен съвет по въпросите на частната охранителна дейност, който с съвещателни правомощия, да, горе в дирекцията. Така. Съветите си там са подбрани, да, нали, определени асоциации и те са с съвещателен глас. Колко от фирмите членуват в този консултативен съвет, в тези асоциации? Колко от компаниите са наясно, че се приема такъв проект на закон за частната охранителна дейност, който касае над 130 000 заети? Над, значи към 1-5 имаше издадени над 2993 лиценза за частна охранителна дейност. Може да са по-малко вече, може и да са повече. Това са лицензи, които са свързани с частната охранителна дейност. Колко компании представляват в този консултативен съвет? Още повече, това е съвет, който е със съвещателен глас. Той няма право да взема решение. Но те са одобрили, предполагам, въпросния проект на закон, в който не се знае още колко неща ще има. А имаше в предишния законопроект, между другото, изискване. Вие правите си компания, искате да работите частно охранителна дейност, да извършите тези услуги. Трябва да сте член на асоциация, която, забележете, да е призната за представител на браншева асоциация. Такова животно няма в българската действителност. От МВР, от КОЕС и от Евроаларм. КОЕС и Евроаларм са европейски асоциации, регистрирани в частна полза, които надали. Неправителствени организации. Така. МВР да признае представител на браншева организация. Ами доколкото имам информация, тази процедура се извършва по Кодекса на труда и за представителни работодателски организации на базата на постановления на Министерски съвет са признати ПСК, Търговско-промишлена палата и така нататък. Освен МВР, ако изземе и тия функции, вече не знам. А така разписано натам ли отиват нещата?
Ами явно някой може би и това иска. Вие трябва да сте член задължително на една от тези асоциации. Асоциации, които обаче те нямат практически... Автоматично се нарушава... Тежест, нали... Не, нарушава се правото на сдружаване, заложено в Конституцията, член 19. А то е Конституцията нарушена. Да. А според мен, може би наистина трябва да се съберете да поне от експерти като вас, от вашата област и така да чуят, пък може пък наистина да самите се заблудили в... Аз съм напълно съгласна. Не вярвам да е тенденциозно, да е умишлено. Искрено се надявам да не. Защото за сега така натам отиват нещата. Да? Аз и колегите, казвам и колегите, защото към клъстъра има още две сдружения, които се присъединиха. Клъстъра на практика обединява над 50 компании в себе си. Ви може би сте повече от този консултативен орган? Ми, като че ли да. Макар, че те ми върнаха писмо, че другите асоциации не ме одобрявали и затова не можел да стана член. Няма значение, това не ме интересува. Съгласни сме с колегите, че трябва необходима реформа. Ще ви кажа и защо. Факт е, например, че обикновено като се играе на търгове по обществени поръчки, се казва охранител на минимална работна заплата. Последният фрапиращ пример, който искрено ни възмути. Военно-медицинска академия. Позволявам се да го цитирам, защото е публична информацията. Тя ни върна отговор. Ние сме отделили еди какъв си бюджет и който излезе от 590 лева за един въоръжен охранител, като военна медицинска академия, обект от стратегическите обекти. Така. Искат въоръжен охранител и дават 590 лева, нали, отпада от поръчката. Когато ние им предоставихме да видят как се формира заплащането и че при минимална работна заплата 460 лева, този човек носи оръжие, има допълнителни, имаш нощни, така. Те знаете ли какво ни написаха в отговора? Че имало и друг по-евтин вариант да назначим пенсионери, защото се плащали по-малко осигуровки. Пенсионери да пазят военна болница. Да. Ми може да са някакви бивши военни, които са им запазили... най-малкото оръжията си за спомен. Няма как да извършвате частна охранителна дейност с лично оръжие. Това е забранено със закон. Ами те може да са нинджи. Не знам, сега в кръга на шегата, но... В кръга на шегата, но... Може би рински пекотинците ще да доста по-ефтино. Същити копие. Да. Ние доставяме услуги за сигурност. Ние пазим... Това сега ли се случва с военна болница? Да, сега с военно-медицинска академия в момента се случва. Като поръчката е подписана преди около 5-6 месеца. Тоест, тя ще бъде охранявана от частна фирма, която е дала най-ниската цена. Да. Те се оправят. Да се оправят. И в повечето случаи обикновено възложителят е този, който разработва документите за обществената поръчка. Сиреч, моето уважение към юристи, към счетоводители, към нали, другите. Но юрист, счетоводител, адвокат, да седна да ми пишат обществената поръчка за охрана. Една такава специфична дейност. Някак се не ми се получава. Залагат се невъобразими параметри. Да се върнем малко към резолюцията. Какви вреди би допринесла тя за български част от охранителен бизнес? Ако бъде прият. Хаос. Хаос в законодателството. Ако бъде... Резолюцията е прията. Ако стане в последствие директива... Директива, да. Ще е хаос. Хаос в законодателството. Хаос в сектора. Защото няма да се знае на кое законодателство, на кой документ да се подчиняваме. Например, дали на документа от Монтреал или на морално-етичния кодекс от Швейцария. Това го давам на пример. Българският законодател няма ли след това задължението тази директива да я приложи към определено законодателство? След като бъде приета... Сектор храни, те си знаят. Може би съм прекален оптимист, но считам, че няма да се допусне този хаос да се случи. Да приемем план Б. Така, в охранителната дейност винаги трябва да имате плана, план Б. Минимум три. Минимум три, добре. Да. Ако се това стане директива, освен хаоса в законодателството, ще ми е много интересно кой ще контролира. Защото е в момента, например, МВР издава лиценза от една страна и от друга страна МВР контролира този лиценз. Тотален конфликт на интереси.
Да. Така. Безспорно. Обаче, вижте, те са ви подготвили пък едни нови... Да, МВР прави закон за бизнеса. Да. Отново. Няма проблем. Обаче, ще ми е много интересно, коя институция ще контролира, като си има предвид, че тук става въпрос от една страна, частните охранителни дружества, които в момента се контролират от МВР, по смисъла на лицензионния режим. От другата страна, частните военно-охранителни компании. Там кой ги контролира? Ами, логично да ги контролира, може би, Министерството на отбраната, защото да. Все пак са военни хора. Само, че те впишете ви в тази директива да сте заедно. Искам да видя. Може би ще ви контролират и МВР, и... Ама той в момента частните охранителни дружества се контролират включително и по закона за вероисповеданието от Синода. Съвсем откровенно и сериозно го казвам. Поели ангажимент Андрей Ковачев да... Да, господин Ковачев оправи беше, това недоразумение. Беше наистина първоначално считаше, че просто е просто реакция на Прима Виста. И след около 10 минути разговор, когато му обясних за тоталните противоречия, които са вътре в резолюцията, той самия пожела, нали, когато е в България, да се срещнем в приемната му, за да му обясня точно несъответствията и как стоят нещата от българска национална гледна точка. Нямам идея дали ще има някакво развитие. Предполагам, че ще има, защото той лично каза, ще направя всичко възможно на септември, тъй като и Европарламента, като и българския парламент. Между другото, тук отварям една скоба да кажа, много интересен момент избраха за приемането на този законопроект за частната охранителна дейност в Министерски съвет. Парламентът излиза във ваканция в края на юли. Да. Тоест, подозирате, че... Само отварям една скоба. Може и случайност да е. И се връщам обратно. Върват. Да, предполагам, че да. Добре, защо недоволствате? Една минута имаме до края. От това, че Министерски съвет, в смисъл държавата, иска да ви развие стратегията за развитие на частна индустрия за сигурност. Поради простата причина, че точно тази стратегия европейската казва изрично. Вие сте бизнес услуги, че не сме обхват, че сме обхват от статистиката като бизнес услуги и доставяме бизнес услуги. Ние сме търговци, регистрирани по смисъл на търговския закон. Ние не сме отдел на МВР, че МВР да ни прави закон. Да, тоест не сте ангажирани законодателно, като приоритет е МВР, националната сигурност. МВР да трябва да участва в лицензионния процес, но не и да ми пише закон за бизнеса. Добре, благодаря ви още наш, Татяна Иванова. Уважаеми зрители, това беше всичко за тази вечер. Останете с програмата на телевизия Евроком и предаването Пътуващо читалище. От мен, приятна вечер!